Гърмен стачкува вече 11-ти ден. Поздравявам всички вас за будната гражданска съвест, за търпението и разума, които проявявате. Проблемът, който ескалира в община Гърмен, е проблем на цяла България и трябва да бъде решен мирно и законово. До момента има извършени съвместни проверки от всички институции. Направени са следните констатации. По адресна регистрация към момента са регистрирани 799 жители в квартал Кремиковци, както го наричаме ние. Установиха се 4 лица, незаконно пребиваващи, на които бяха съставени предупредителни протоколи и актове. По данни от данъчна служба има регистрирани 29 автомобила, на които данъците са платени. В момента на проверката на място в квартал Кремиковци са констатирани 19 автомобила с сключени задължителни застраховки за гражданска отговорност и винетки. Направени бяха проверки от Районно управление полиция, Агенция за социално подпомагане, пожарна безопасност, ЧЕЗ, Регионална здравна инспекция, Регионалният инспекторат по образование и Регионална дирекция за национален строителен контрол. От направената проверка от РНСК към дата 31 май е установено започнато доброволно премахване на 4 броя незаконни строежи. Изпратени са покани за доброволно изпълнение по издадените заповеди, за премахване на които срокът за доброволно изпълнение към настоящия момент не е изтекал. След изтичане на 14-дневния срок за доброволно изпълнение, от датата на връчване на поканите от органите на ДНСК ще бъдат извършени проверки и съставени необходимите протоколи за предприемане на действия за принудително изпълнение на издадените заповеди. Аз съм кмет на община Гърмен от година и половина. Ще направя всичко възможно да бъдат спазени законите и всички отговорни институции, да си свършим работата съгласно правомощията, дадени ни от закона. Благодаря ви!